За това, че Преслава си обича Беличкото и от време на време му се отдава, се говори още от връзките с Вики Стораро и Жоро Бирмата. После обаче тя се събра с Павел Лазаров, роди дъщеричката си Паола и сякаш се кротна, а темата с опиятите отдавна не беше повдигана. До днес, когато Преси не просто изуми, тя шокира всички с изказване, в което звучи досущ като човек с психични проблеми. При все, че от дрогата може спокойно да развиеш такива, мнозина решиха, че добричлийката се е върнала към стария си начин на забавление и разтуха. Не знаем дали е така, дали Преслава е била пияна на кирка или просто нещо временно е изперкала, но тя наговори зверски абсурди. Да знаете, че за никого няма щастие без мен. Аз съм изворът на щастие за тези, които ме обичат, а онези, които не ме, да им преседне, защото пък казвам, че без мен щастие няма. Написа Преслава досущ като невменяема. Скоро тя ще направи 20 години на сцената и организира огромен концерт, подготовката по който може да я претоварила и тя да е посегнала към специфичните си успокоителни, в кавички, шушукат и близки до нея хора. Не е нормално това, което плещи. Трябва да си наистина на черешата, за да дрънкаш такива дебилщини, коментират в нета.